Ники, здрасти! Здравейте! Първо, честит рожден ден! Благодаря много! Радвам се да те видя тук на Фирости, готов за скок с парашут. И на мен ми е много драго. Да, ти спечели на лотарията, на събора, на Българския събор. И ето, че реалността се случва. Да. Трябваше малко усилия да положим, но... Което е едновременно с това две неща се извършат. Нали, чувствам се по-добре и специално с това, че коригирах моите килограми, мога да си позволя да направя това, което съм мечтал от, айде да не кажа от дете, ама... От доста време. Много време. Ние с тебе се познаваме поне 25 години. Да. И откакто те знам, все си ми говорил за скокове с парашут. И ето, че един ден мечтите се сбъдват, нали така? Да. Ники, нещо искаш ли да кажеш на някой, който ще гледа това видео? Ами, хора, мечтите се сбъдват. Ето тук, ако има някой, който иска също да скочи с парашут, до мен седи един страхотен приятел българин. Черва се. Сами. Така. Той е невероятен. Моля ти се. Добре, нервен ли си? До сега не бях, сега малко. Сега малко. Добре. Ами хубаво, айде, да отиваме. Да тръгваме. Супер яко!
Окей. Страхотно! Браво! Супер яко! Честито жененка! Благодаря, благодаря! О! Благодаря. Какво ще кажеш? Страхотно! Невероятно изживяване! Ти скочи Хора, човек. опитайте! Опитайте! Казвам ви, опитайте! Супер яко, ами добре дошъл в нашия свят, вече си официално парашутист. Благодаря много! Ти си вече в клуба. Коя ти беше любимата част? Всъщност и първата и последната. И Не, всичко. всичко. Няма! Той е такава красота да гледаш отгоре и да летиш свободно. Ако Невероятно, бях нали? по-млад, щях да опитам сам да почна да скачам. Виж сега, никога не е късно. Човек трябва да има желание само, нали знаеш? На На някой искаш ли да кажеш нещо? Когато искаш. На тая възраст вече е по-трудничко. На някой искаш ли да кажеш нещо? Ами, първо, на Сами и на фирмата му искам много да благодаря за това, че ми дадаха тази възможност от толкова Благодаря. години мечта. Искам да благодаря на Българо-американската асоциация в Невада за това, че правят тези хубави фестивали и някой може друг тази година да получи такава награда и да опита удоволствието си. Да изпитат този невероятен кеф, който аз изпитах до момента. Хора, опитайте! Казвам ви. Благодаря ти за доверието, радвам, че скочи с нас тук на Фиросити. Ще го направим пак някой ден, живот и здраве. Нали? Ще опитам. Ще опитаме. До следващия път. Всъщност, дъщеря ми имаме рак, така че До следващия път. всичко Чао. хубаво до следващия път. Skydive Ferocity, the most exotic drop zone in Las Vegas.